знаете ли, само да питам, дали сте го виждали? Просто че ми е интересно, защото може би аз съм израснал с едно време мириндата, като беше с покемоните, ако се сещате. И днеска в магазина има ми каза, че никога не е пила миринда. И сега карам да ми се довери и да го пробва, защото е много хубаво. Факта са бедни. Бате, казвам ти. Виждал съм, но няма. Дай сега. Включва държата. Що? Дай. Бебе, това е с такова, бе. Дай ми пак сайда, бе. Бате, Фюри, благодаря ти за 13 месеца, братле. Как си, много срано те вия. Дракула, благодаря ти, братле. Фюри, обичам те, братко. Благодаря за огромния ресъб, бате. Ще направиш проблем така, не? Не ме пръски с газирано, братле, да си. Брат, това ми е най-новата мания, братле. Матирано Zero Pepsi. Брат, това ми е най-любимото нещо, брато, честно. Няма. Защо не взимаш и другото?